Не знам, уважаеми зрители, да се смеяли, да плачели след този репортаж. Аз не бих се оставил толкова интимно, опасно близо до този човечец, до този теляк. Сега, ние не толкова рязко сменяме темата. От ох баня, ох кеф, отиваме към българския поп-фолк, разбира се. Само след малко ще разберем дали соул, джаз и R&B певицата Руд Колева ще пропее чалга, макар и само благотворително. Тази идея беше част от забавните предизвикателства, които кампанията Holiday Heroes отправи така към популярни българи с цел набиране средства за деца или семейства в беда. В конкретния случай трябваше да съберем още 273 лева. Колеги, моля да видим снимката, която е от кампанията. Трябваше да съберем само 273 лева, за да запее Руд чалга. Всъщност това са немислими предизвикателства, отправени към български популярни личности. Примерно Митко Павлов трябваше да пробяга някакво известно разстояние на високи токчета, както доколко си спомням и Драго Симеонов. За Руд предизвикателството е да запее нещо непривично за нея, а именно поп-фолк парче. Така. Аз съм сигурен, че дори да не са събрали парите, мога да додам, за да видим наистина това, в което се е превърнала Руд. Аз се виждам, защото е зад камерите, но не и вие не показвайте, моля ви, още не показвайте. Така, сега на телефона е организаторът на кампанията Holiday Heroes Росица Томова. Тя ще ни каже как върви събирането на средствата, дали сме надвишили така лимита, дали сме събрали тези 273 лева, които трябваше да съберем през уикенда. Добро утро! Искам да зарадвам добро утро абсолютно всички, че ще успеят да чуят как Руд пее чалга, защото успяхме да съберем парите и сигурно ще бъде много интересно. Наистина хубаво е това, че много известни българи се съгласиха да правят неща, които по принцип не им харесват и не са привични за тях. Само пропусна да кажеш и Йоана Драгнева, която също участва в това предизвикателство, и то се казва хаштаг "Не ме шубе". Така че спокойно мога да кажа, че сме събрали парите и чакаме да чуем как Руд ще пее чалга. Хаштагът е почти "Нема да се плашиш". Добре, много благодаря на Росица Томова за това включване. Разбрахме само за първи път в Здравей България Руд наистина ще се изяви в тази непривична за нея роля. Специално всички хейтери, станали нагоре с задните части, искам да подчертая, че целта ни не е да подиграваме по-фолк жанра и певиците, разбира се, в този жанр, а единствено да се забавляваме, докато гледаме Руд в наистина това предизвикателство за нея. Колеги, моля ви, сега имаме специален поп-фолк бекграунд. Виждате, това е новото име, в което Руд ще се носи в поп-фолк средите, разбира се, изобщо в средите на българския шоу-бизнес. Рутана. Сега аз излизам тук, за да обявя, уважаеми дами и господа, новата бляскава звезда на поп-фолка, на поп-фолк небосклона, неотразимата Рутана, само в студиото на Здравей България. Здравейте! Музика, колеги, музика! Плейбека? Синбека. Срещнах вчера тарикат, той оказа се богат. Разпознах го далече, че е мускулест и печен. В миг просветна ми идея, той май е от нея. Знае по-добре от всички как изкарват се парички. В тоя миг той спря до мен с лъскавия си каен. Джама спусна и продума, булка с теб ще спукам гума. Бързо аз го опознах, 10 дена грях след грях. Имах всичко без да бачкам, без живота да ме мачка. Водеше ме той по срещи с мъже с широки плещи. Бизнес вика правя аз, ще търгувам с газ. Запознаме с много хора, с футболисти от отбора, с депутати и с министри, всичките с мисли чисти. Станах още по-красива, по-нахална, неотчтива. Ах, успях да се издигна, Слави Бинев ми намигна. Всичко тъкмо стана супер, взех си собствен мини купър. Спах с един красив данс, хванах втори тото шанс. Ама моя ме надуши, от тогава нема суши, нема и Порше Каен, роклите пера в леген.
наистина новият мой идол и кумир в средите на по-фолк жанр. Разбира се, Ротана. Ротана, като те гледам толкова подготвена и всеотдана, ми се струва, че това не е първото ти излизане на сцена. Какво ще кажеш? Благодаря. Подготвила се дълго за това участие, може би? Ние репетираме с оркестъра от известно време, но сега, след като Слави Бинев, един от нашите, стана шеф на културата и аз реших, че е време да стъпа здраво, да стъпя на сцената. Ротана, кой е вашият поп-фолк идол, така да се каже? Човекът, изпълнител, от който сте се учили във вашата кариера? Кондио Амед. Но вие имате снимка с Тони Стораро, между другото. Това няма ли да обиди Кондио? Ние сме, виж как се седим, ние сме дюет. Не обявихме заглавието на песента. Как се казва, между другото, песента и това знаково парче, колко се твори, разбира се, защото чухме интересни мотиви. Песента направихме с една млада авторка, тя се казва Мила Стоянова. Специално искам да използвам момента да й благодаря. Много талантливо младо момиче. С музиката работихме с моят компютър. Правихме там ини работи, не знам как му се това е вика. диджей компютъра, може би? Диджей, да, компютъра го направи той. И какво ме пита? Не разбрах. За знаковото парче. Знаковото парче. То се казва Химна на културата. Химна на културата. 2014, да. Да, значи Поздрав за Слави Бинев. Значи ли това, че вие сте очаровани от така предложението, избора, въпреки протестите, които имаше, въпреки противоречивата фигура? Тия с хора не знаят какво говорят. Така, мисля, че е време да разкрием сега Рут. Рут да ни обясни колко време заучават тези вибратота специални в... Не знам кой е Рут, обаче аз щях да получа инфаркт, защото ти с 300 зора си добрал нашето студио, но поне успя. Страхотен аутфит, между другото. Благодаря. Не знам това дали е от твоя гардероб или... Между другото, едва го събрах. Чудех се какво. Не можах да смисля нещо мисля, че е много добре. Между другото, по-шармантно. като говорихме с Румен Баков, той имаше наскоро едно интервю с една жрица на любовта, която се топлеше едно кюмбе така около връзното, така че мисля, че можеш и там да се котираш съвсем Нали, абсолютно. добре. Тук от нова телевизия директно към около връзното. Помогна ли ти перуката, макар и черна, да влезеш в образ въобще? Всички тия дрехи наистина помагат ли да влезеш това непривично за тебе амплуа? Толкова ми стана забавно, че направо не искам да излизам. Вярно ли? Виж ли тази песен, може да се превърне в хит и дори да надмине твоите песни, примерно, като нищо, да. Ами изобщо няма да се очуда предвид наистина факта, вече сериозно, че хора като Слави Бинев вече са част от някакво културно общество, което според мен не е нормално. Пък и използвах момента да направя някаква ирония с тази цялата история, тъй като за мен това е моят начин да направя някакъв протест. Не мислиш, че твоите фенове могат те намразят? Казаха, не искаме да гледаме Руд в тази роля, пък аз адмирирам, честно казвам, артистичността в българските звезди. Мисля, че текстът беше много забавен на тази песен. Да, текстът го написа най-добрата ми приятелка. Супер иронична е. Ще го кача в интернет да му се посмееме после. Това за мен си беше по-скоро някаква роля. Аз наистина не вярвах, че ще се бъдат 1000 лева, че това ще се случи така, че да го направя. В крайна сметка, като се комбинираха някакви други фактори и протестите, които се случваха, и викам, айде да направим някаква такава смешка. Пък и, честно казвам, аз обичам да играя. Не ми се случвало кой знае колко пъти. И използвах шанса малко да се позабавляваме. В крайна сметка трябва да има и хумор. Аз казах в началото, не се габаркаме с поп-фолк изпълнителките и с поп-фолк жанра. Аз се габаркам. Ти се габаркаш. Така ли? Добре. В смисъл не ги усмивам по какъвто и да било начин. Просто сега в крайна сметка чували сме какви ли не поп-фолк парчета с какви ли не безумни текстове. Не само в поп-фолк, пък и в хип-хопа и така нататък. Така че няма лошо да има някаква сериозна. Според мен тази идея ти е дошла, наскоро беше в Белград. Моля да видим сайта на белградското MTV. Чува си там турбофолк. Ето, Рут Колева 27 минути. Виж как сте представили. Бисер, Бугарско и Нусола, Рут Колева от Дръжаче. Какво е това? От Дръжаче концерт. Новом брив кафе клуба Новембра, Рут Колева и е най-млади добитник награда Жена Године. Нали, най-младата, може би най-младата. Между другото, вчера минаха тия Тая година беше номинирана за първи път, ти май. Да, но пях и връчих наградата. Какво се случва в Белград? Знам, че си пяла в наистина много приятен клуб. Да, страхотно място. Между другото ми е странно да говоря за нормална музика. Това ми вид. Пях в един много як клуб. Била си в турбофолк клуб, признай се пред всички. Вдъхнових се оттам. Бях в един наистина много готин клуб с моята банда. За първи път имахме концерт в Белград. Ето, това е другата Рут.
И наистина мина страхотно. Поканиха ме отново през пролетта, когато ще имам и европейско турне. Една от първите дати ще бъде в Белград и нямам търпение. Много се радвам, че имам възможност да правя това, което обичам. А пък на 21 февруари ще направим концерт с Софийска филхармония. Пак малко ме срам, че го казвам в този вид. В зала България ще има гости Белослава, Рейчел Рол, още много изненади ще има. Ще направим голяма част от моята музика с аранжименти за филхармония. И вече има билети в мрежата на ивенти, така че който иска може да заповяда. Добре, видяхте Руд Колева в едно немислимо за нея предизвикателство. Тя днес влезе в кожата на фолк певицата Ротана. За последен път го носи точно погашник, макар че много добре ти отива. Много добре ти отива, колеги. Моля ви, говорете. Казахме не веднъж, че парите отиват, разбира се, за семейства в нужда. В случая, разбира се, ще ти го подарим. Може да си го сложиш на постер. Мисля, че застани до него. Страхотно ти стои. Убеден съм, че сега ще се обадят хиляди по-фолк продуценти, за да те привлекат така в жанра, защото извивките ти са страхотни. С едни гърди си пред конкуренцията в фолк бизнеса и без намесата на, да не казваме, уния лекари. Така.